И здравейте, приятели! Добре дошли в новото видео. Днес видеото ще е малко по-кратко и ще отваряме различни снаксове или храни на Хари Потър. Ще ги видите сега тук пред вас. Имаме Бирти Ботс или вълшебните бобчета от филма на Хари Потър. Имаме яйцето на Хари Потър и магически предмети. Имаме даровете на смъртта, шапчицата, светкавичката и доста други. Сега ще започнем с първото нещо, именно бомбоните, след това яйцето и за края на видеото, което не забравяйте да го гледате, ще отворим бомбоните, които са гадни или вкусни, всякакво вкусови бобчета. Така че гледайте до края. Ето ги и бомбоните. Купих ги един магазин от тук, но по принцип пише, че са от Лондон. Ето ги как изглеждат. Совичката е с боровинка. Знака на даровете на смъртта е с череша. Тинджър, не знам какво е това. Колбичката е с watermelon, с диня и това е с банан. Сега ще пробваме с какво е магичната шапка, но мисля, че е с портокал. Отваряме. Ето така, вижте. Добре, дайте да пробваме. Първо пише, че това е жълто, но ето вижте, но това е оранжево. Това е антибиотик с портокал, бих казал. Гадно е. Ето вижте. Сега Хедвиг е с череша. Да видим. Не, нямам вкус на череша. Отново вкусен антибиотик. Махи го изплюя. Да видим боровинката. Аз много обичам боровинки. Ето го. Как изглежда. Добре. Това е вкусно. Пробваме последно зеленото. Знака на даровете на смъртта. Определено парите, които дадох, не си заслужават. Пише? О, извинявай. 55 грама. Те са честни бомбона, вижте ги. Не, хора. Не ми харесва. Отиваме си към нашите яйца. Ето ни. С яйцето. Нали, отваряхме 50 яйца. Ако не сте гледали ето това видео, гледайте го. Пред вас. Ето. Аре. Тук е играчката. Дали ще е фигурка? Това ще го оставим за после. Махаме. Да видим дали е фигурка. Първо вие. И фигурка ли е? Не. Хора, това е замъната кула от Грифиндор. Сега ще ви покажа, да не аз го обягвам. Ето я. Аре дей. Ето го. И така, хора, сега ще ви покажа тук колекцията, защото не съм ви я показвал. Чакай сега тук да махна. Така. Ето я. Ето я как изглежда. Това е магнит от Лондон. Сега ще ви покажа и другата. Ето я. Да я видите по-добре. Доста схо имам два златни Хари Потъра. Тук имам златния Снич. Ето ги другите фигурки. Тук отгоре леготата. Тук още едни легота имаме. Моята колекция от 4 мини книги на Хари Потър. Ето ги. Ето Кроншанкс. Другите малки фигурки.
Ето ги и другите лего манаха. И така, добре, сега отново си слагам тук. И преминаваме към последното нещо. Ето ги, всякакво вкусовите бобчета. Да влезна в кадър. Ето го. Отварям пред вас. Това е купено, да видя дали е в годност. Че съм го купил преди 1 година. Произход Тайланд. Ето вижте. Трябва да го фокусира. Не мога да видя. О! Това. Няма да изяждам всичките, защото те са много. Ще видим какво ще ни се падне. Ето тук може да видите какво може да ни се падне. Така, ако искате си паузирайте. И от другата страна. Пробвам и ви казвам какво е. Ето го това, което ми се падна. Да фокусира. Това е или тути фрути, или маршмелоу. И определено това е дъвка. Много познат вкус. Вкусно е. Следващото. Това вече не ми изглежда апетитно. Това е или черен пипер, или не знам, или сапун. Добре, хора. Това е веро. Добре. Нататък. 3. Номер 3. Тази жертва. Това е или развалено яйце, или лимон. Може да е сопол. Или уж накал. Не усетите това, май са яйца. Това са яйца. Ако чувстваш, не преувеличавам. Ужасно е. Нещо вкусно. Ето това червеното. Мисля, че е повръща. Вижте. Едно бомбонче за вкус, малко друго. Добре. Айде бе. Няма нищо вкусно. Ето това би трябвало да е добре. Това беше уж накал. Последен бомбон ядем. Кафяв. Или мръсотия, или наденица. Това беше.